да посрещат младоженица, а 5 от тях бяха разумни. А 5 неразумни. Слава на Бога, възлюбени сестри на Господа! Днес, преди служба, застанах пред Бога в молитва и Бог ми откри тази вечер да проповядваме върху идването, да говорим върху идването на Бог и грабването. Нека да проверим от Словото, нека да прочетем от Словото какво пише. В Словото се пише, че и ще станат знамения в Слънцето, Луната и звездите, а по земята бедствия на народите, които ще бъдат в недоумение заради бученето на морето и вълните. Човеците ще премират от страх, от очакване от онова, което ще постигне Вселената, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видят човешкия син, идещ в облак, със сила голяма и слава. Здравейте, сестри! Много работа имахме, много. За другия път нека да не се късняваме. Казали сме службата колко часа е. Четяхме от Словото за грабването. Бог ни откри да говорим за грабването, понеже Бог идва. Нямаме време да си играем на християни, да закъсняваме за служби и да не почитаме Неговото име по този начин. Може ли да продължим? Да. Чувате ли, сестри? Идването на нашия Спасител наближава. Мир вам. Мир вам. Слушаме ли Словото на Господа тази вечер? Живеем в последни времена, сестри. Сега е времето да се покаем, да се прощаваме един на друг, защото Христос идва да вземе църква без петно и бръчка. Амин. Амин. Той идва, възлюбени на Господа, а ние подготвени ли сме? В Словото се пише, че ще дойде в момент, в който никой не очаква. Пише се, защото като светкавица, излизаща от юг и се виждаща дори до запад, така ще бъде пришествието на човешкия син. Дето бъде мършата, там ще се съберат юрелите. А веднага след скръбта на одния дни, слънцето ще потъмнее и луната няма да даде светлината си. Сестри, слушаме ли? Звездите ще паднат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син. И тогава ще заплачат всички народи на земята, като видят човешкия син, идещ от небесните облаци, със сила голяма и небесна слава. Но не бойте се, вие, сестри на Господа, ако сме праведни и вършим Неговата воля. Той ни обещал, че ще изпрати своите ангели с силен тръбен глас, за да съберат избраните му от 4 ветрища, от единия край на небето до другия. Но ако не сме покорни, не се простим и те им зло в сърцата си и вършим неблагогодни дела за Христос, в Словото се пише, че тогава 2 мъже ще бъдат на полето. Единият ще бъде взет, за да бъде съден, а другият ще бъде оставен да влезе в хилядолетното царство. Грабването идва. Живеем в последни времена. Нека се покаем и се отречем от стария си начин на живот, да простим на ближните си, понеже Божието Слово ни призовава да бъдем благи и милосърдни един към друг. Грабването е близо, сестри. А ние готови ли сме? Боим ли се от Господа? Очакваме ли го всеки един ден? Очакваме ли го във всеки един момент?
благословени. Отидете при човека до вас и го благословете. Пасторо, искам да ти кажа, че съм много насърчена от това слово. Бог да те благослови, че все така да ни храниш. Момичета, как сте? Хайде да идем на новото заведение. Ама много няма да искате да ни харча много пари. Хайде, че оглавяхме. Хайде. Колко удобно тук, Какво да ви кажа аз сега? От кога имах нужда да споделя с някой? Хей, да ви кажа, напоследък нищо не ми върви, на работа не ми върви, в къщната работа не ми върви. Не знам какво става и не може да ми стигне дори заплатата. Не знам какво става. Много съм притеснена. Какво ще кажете вие? Да знаеш, че някой ти направи черна магия. Да не ти върви, да нямаш много пари. Това от завист, да знаеш. Може. Да ти кажа, аз сестра Ани. Там на работното място жените много хвалят една гледачка. Хайде! Много разбирала. Ако искаш да те изпратим при нея. Ще пробваме. Само да ми помогне нещо. Виж сега, отиди да видиш ти дали е добра. Ако е добра, кажи ми да отида и аз. Щото се чуда годиника дали ме обичам. Аз да разбира дали наистина. Ако има нещо на време. Вирей, ти ще ме караш. Ама тя пари ще ти иска. Колко ще ми искаш? 50 кинта приготвя. Добре, аз ще ти дам 55. Добре, ще накарам. Аз па да ви се похвала. На някои хора ни върви, ама на мен па напротив много ми върви. Кога върви? Купих 3 къщи. Една спалня от 15 000 лева. Оригинална с бандерол от Турция. Никой няма такава спалня като моята. А комшийката от завист чак не ще да ми чистити. Какво е това сега и кажете? Аз ще ти кажа, тя говори за гърба ти. Ще я откува. Да, на мен ми е казала, завижда ти, хич не ни забелязва, ни говори с нея. Да, аз я видях тук в църквата, говори за гърба на хората, па си дига ръцете, хвали Господа. Гледай, много голяма вярваща съм. Па зад гърба на човеците ще ги изям. Да ти кажа, Исус като дойде да не мислиш, че ще я вземе нея. Не, няма да я вземе. Само нас ще вземе, тези, които идваме на църквата. Виж сега, може да не сме толкова редовни, ама ние сме с чисти сърца, вярваме си. Моля ви се. Те са лицемерки. Ама вие като започнете от хората до пастора, видяхте ли го него? 10 грама пръстен на ръката. Откъде мислите, че е това пръстен? От нашите пари, откъде? Чакай, давайте дължимото на Господа да ходят на почивки, да се качват, че ходят на почивки. Аз да ги поддържам тук. Откъде на къде, бе? Лицемери, пълни лицемери са всички. Според мен е така, сестрички. Аз какво да ви кажа пък аз. 40 години хода на църква, изцеление за мене няма. Краката ме болят, коленете ме болят. Не стига това и уния па хвалението отпред уния илийката, 2 часа ме кара да седа права. Му казах, болят ме краката, бе човек, нема вика ще стоиш права. Така изцеление няма, не знам. Аз да ти кажа, знам защо няма изцеление, сестра. Кажи. Сега ще ти кажа. Ти си вярваш, ти имаш голяма вяра. Та цял ден за краката говори, че те болят. Ти имаш голяма вяра. Проблема е, че не ти се моли някакъв голям пастор, бе. Трябва да отидеш при по-голям пастор. Да отидеш, значи аз знам един. Видя го в интернет. Леле, само като до косте падат.
И аз го знам. Трябва да ходиш там. Тук нашите пастори не стават, не може да те изцелят. Трябва да ходиш на по-голямо място. Дайте номера, момичета, отивам. Аз ще ти покажа. Хубаво се заговорихме, че се отиде. Чакай, ма. Има време сега, нали, клюкарстваме тук, гледаме какво става, какво не става. Мъжете да чакат! Ти мани мъжете ми, у нас е кървата ще мрънка, че не съм готвила. Да мрънка, ма, ти пука, ма. Голяма работа. Моята пък я няма от дома и не ми пука. Ставайте, че ще ни се карат. Айде, ще поръчвам още. Ти имаш вярна сестра. Човек не може да служи на двама господари, защото или единия ще обикне, а другия ще намрази, или към единия ще се привърже, а другия ще презре. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в събранието на призивателите не седи, но се наслаждава закона на Господа. Колко е сладка тази водка. Абе да си ям, да се бия, да си носа новите дрехи и това ще ми остане, бе. Бог. Жена, къде беше? Митко, бях на църква днеска. Нашия пастор ни говореше за последното време, за крадването говореше. Не искам само аз да съм спасена, искам и ти, и целият ми дом, и децата да са спасени. Хой, стигай, че с твоите църква. Все Бог идва. На Божието Слово какво пише? Жени, покорявайте се на мъжете си. Аз съм човека. Аз какво ще ти казвам, ти това ще направиш. Искам моментално салата тук да донесеш. Давай! Добре, Митко, и салата ще направя. Давай, казай, давай! Дай салатата тук, че ракията чака, давай! Ето ти салата. И салата ще направя, и ще ти готвя. Вилица няма. Дай вилица, бе! С ръце ли да ям? Язък, че отиваш на църква. Голямата набожничка. Ага. Колко сме зле. Хубаво е. Благодаря ти. Господи, ще се моля, Господи, за теб. Един ден да идваш в църквата, да сме спасени ние всичките. Амин. Домовете, сестрите и брата. Бъдете благословени. Миличко, тази вечер сме много благословени от това слово. Аз съм много насърчена. Пастора проповядваше за последното време на един ден. Аз вярвам, че Бог наистина ще ни грабне нас, децата ни, цялото ни семейство. Ще бъдем заедно в вечността. Но знаеш ли, аз осъзнах вината си за вчера, където се скарахме. Понеже Божието Слово ни учи да се прощаваме един на друг и за това те моля да ме простиш. Прощавам ти, любима моя. Искам и ти да ми простиш по-рано, ако съм те наранил или съм те наскърбил, защото все пак Бог ни учи да си прощаваме един друг и да се любим. Обичам те, любов моя. Хайде сега да ходим и да се помолим в нашата стаечка. Господи, благодаря ти, Исусе. Толкова прекрасна вечер имахме тази вечер.
Боже, благодаря ти, че имаме църква. Благодаря ти, че имаме служение. Сестрички мои, как сте? Ела, моето момче. Сестрички, вчера като бяхме на църква, ти разбра ли за какво се проповядваше? Да, разбрах. Слава на Бога. Супер беше църквата. И Бог работи много чрез нашия пастор. Слава на Бога за това. Пастора ми се помоли. Нали си чупи кръка? Голямо. Пастора ми проложи ръката си и ми се помоли. Слава на Бога и целуна се. В името на Исуса. Оле, сестрички, много се радвам за тебе. Ти си повярвала в Господа. За това дойде изцеление в живота ти. Бог работи там, където има вяра, сестра. Слава на Бога. Много се радвам за теб. Амин. А ти, сестрички, как си? Слава на Бога, добре. Но стана много тъжно днес на работа. Защо, сестрички, какво има? Седнахме да си поговорим. Ми стана много тъжно. Седнахме да ядем и тя почна да се пали. Че имала 5 къщи, че имала 5 коли, че имала 3 вили. Каква полза, сестра, от това? Сестрички моя, такива жени, ако може да им помогнем добре, ако не е много жалко, не познават Господа, не познават Словото. Аз предлагам да се съберем, да идем от тях, да се помолим. Тя събира... Да, сестрички, точно така, добра идея. Благодаря на Бога, че сме заедно и ще помогнем на много сестри да разберат, че тук земното богатство е нищо, защото Бог казва в Словото, събирайте небесното, а не земното. Защото един ден, когато дойде Исус, знаеш ли, сестрички, няма да ме пита, абе ти, дъще моя, като беше толкова години на земята, направила ли си къщи, купила ли си коли, имаш ли злато, имаш ли пари? Ако имаш тези неща, ела в царството ми. Но не, Господ ще ме види да не съм била права тук на земята, да не съм ходила по неговите пътеки. Ще види сърцето ми. За това, че ще се молим и ще идем да кажем на тази сестра истината. Да, за да може да бъде спасена и тя много тъжно ми стана днес, като съм я чула. Искам и тя да бъде спасена. Ти не ли каза за нашия Исус? Да, казах и, но тя каза, нека и в Исус вярвам, но нека да си имам и къщи, нека да си имам и коли. Нали Господ дава благославия, аз си викам, да, сестра, благославия действително. Но обаче не дей да трупаш съкровищи на земята, трупай съкровищи на небето. Много добре си казала, сестрички. Дано Бог я срещне истински и да разбере истината. А ти, сестра, как си? Добре съм, слава на Бога. Благодаря на нашия Господ, че Бог ни избра да му служи с дух и истина. Така е, моята сестричка. Благодаря на Господа, че Бог ни възлюби с вечната си любов. Слава да бъде на Него. Благодаря на Бога, че го имаме в живота ни, че Той ни помага във всичко едно, което искаме, Бог ни дава. Но знаеш ли, сестра ми, най-много му благодаря за това, че когато давам моя десятък, Бог никога не е закъснявал отново да ни благослови. Благодаря на Бога, че Бог благославя щедро и отдавам цялата слава на моя жив Бог. Слава на Бога, сестрички, това много ми насърчи. Слава да бъде на името. Как се, сестрички? Да благодарим на Бог, добре сме. Благодаря на Бог, че имам привилегията да го познавам. Да, точно така, сестрички. Аз се радвам, че заедно служим с тебе в Господния дом. Благодарим, че го познаваме. Искам да ви насърча, сестри и братя, да вярвате в Бога. Той е велико, Той е добър Бог. Той е възкръсна в нашите сърца. Имаме живот в Него, да сме оправни прави в Неговите пътеки. Амин, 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 сестра. Насърчаваме да се обичаме и да му вярваме. Който много вярва,
ще му се мени много за правда. Оле, сестрички, много ме насърчи, знаеш ли с тези думи. Права си. Чухте ли вчера словото? Пастора за какво говореше? Бях много насърчена. Знаете ли, когато се прибрах в къщи, чувствах едно голямо помазание и знаех, че Бог работи в нашата църква, в нашето служение. Знам, че пастор е употребен. Знам, че всички мои сестрички един ден ще бъдем спасени. Знаете ли, Бог не е за подиграване. Трябва да помогнем да бъдем благовестители. Трябва да помогнем на който можем. Ако разберат от Словото те днес, ако разберат, че този свят е суета на суетите, ако разбере всеки един човек, че ние само сме пришелци на тази земя и един ден ще бъдем всички в рая, всеки един ще се обърне. Да много разберат на време, докато има време да се покаят. Аз искам да ви кажа, че благодаря много на Бога. Това е моята дъщеричка. Много е красива. Да, но знаете ли, тя расте в Господния дом и винаги ми повтаря: обичаш ли Исус? Да. Много. Слава на Бога, знаете ли, много се радвам за моята дъщеря. Радвам се за нея, защото знам, че я уча в Господния път. Този свят много предлага днес. А ние като родители сме длъжни да посочим пътя на нашите деца. Един ден, за да поемат в Божия път, те трябва да бъдат тук, в църквата, трябва да слушат Слово, трябва да слушат хваление. Знаете ли пък на мен какво ми се случи днес на работа, да ви кажа? Дойде една и ми казва: сестро, искаш ли да ти гледам на ръка? И аз сега гледам я и си викам: ами аз да ти кажа твоето бъдеще и моето момиче, защото тези, които гледат на ръка, ако не се опокаят, няма да влезнат в Царството Господне. Там няма да влезне нищо нечестиво. Господ казва, че ще дойде за църква, свята, чиста, без петно и без бръчка. Да, аз благодаря на Бога, че Бог ни е срещнал и му служим знаемено. Много ви обичам, сестрички. Добре си поговорихме. Искате ли да идем заедно да благовестваме? Да видим сестрички, които са в трудни моменти, да говорим за Господа? Елате, защото краят е твърде близо, колкото се може повече хора да се спасят. А докато те общуваха, Святия Дух запалваше все повече и повече огънеци в тях. Идете и си купете. Момичета, бързо! Трябва да намерим
Добри и верни слуги, на малкото сте били верни, и ето аз идвам, за да ви подстая на най-многото. Добре сте дошли във вечността и в радостта ми. Елате, служители мои, и гръмнете моята църква. Исусе, моля те, прости ми, моля те, Господи, прости ми, моля те, обещавам повече да не се грешавам пред Твоето свято велико име. Моля те, Господи, обещавам, прости ми, моля те, татенце, моля те, искам и аз в рая. Ани, моля те, Господи, ти прекрачи моята заповед, която бях заповядал. Да нямате други богове, освен мен. Казах да възлюбите мен с цялото си сърце и с целия си ум и сила. Но ти избра да служиш на друг Бог. Ти си посвещавала врачки, гадателки, магиарки и си вярвала на тях, че те могат да те избавят от твоето положение. Моля те, обещавам повече да не се грешавам пред Не Твоето те свято. познавам. Моля те, татенце. Исусе! Защо не съм спасена, Исусе? Аз посещавах църквата всеки ден и сядах най-отпред. Вземи богатството ми цялото, но ме спаси, Исусе! Моля те! Не искам да остана тука! Моля те, Исусе, спаси ме, смили се над мене! Писах ви да изработвате всеки Божи ден вашето спасение със страх и трепет. Но ти не си спрял да се грижиш за твоето богатство. Никога да не си благовествала на един човек, не си станала свидетел един път за мен. Всичко, каквото си правила през целият ти живот, беше да търсиш богатство и своята собствена слава. Не си си държала езика зад зъбите, винаги си се самохвалила ти сама. Затова днес ти казвам, иди си от мен. Не те познавам. Не те познавам. Исусе, Господи, отвори ми, не ме ли позна? Аз съм тази, която влизаше първа, излизаше последна от църквата. Аз бях редовна. Аз благовестявах Твоето проповеди, Боже мой, който даваше. Слово давах на хората. Не ме ли познаваш? Ти ходеше на църква, но не ходеше с мен. Бях те помазал да проповядваш моето слово, а ти винаги клюкарстваше за хората. Никога не си избрала прошката. Винаги си отдумвала хората след църква. Затова и аз днеска ти казвам, не те познавам, тъй като ти не можа да разпознаеш това, което бях те призовал. Днес аз те отхвърлям, както ти си отхвърлила моето слово. И избра своето слово, а не моето. Не те познавам. Пастора е грабнат. Той е там. Боже, моля те, прости ми, Боже. Моля те, прости ми, няма ли да ми подавиш ръка, моля те. Не ли това ти ме преръкувах, Боже. Не ли това ти ме
Прости, Боже! Моля те, не ме оставите! Моля те, не ме оставите! Моля те, Господи! Прости ме, че говорих, Господи, против Твоя служител! Прости ме, че говорих против пастора, Боже! Прости ме, че богохулствах! Прости ме, че те пренебрегвах! Когато аз говорих против него, аз наранявах Твоето сърце! Погледни ме, моля те! Не ви ли казах аз в моето слово, че всички други дарби ще отпаднат, но любовта никога няма да отпадне. Ти така не можа да разбереш това слово. Дарбата няма да те спаси. Ти не си спряла да говориш против моите помазаници. Хвърлила си презрение върху словото, което казах за десятъка. Не стига, че ти си го правила, но си съблазнила и другите да го направят. Оставили сте в моята църква, моя хамбар, без пари. Не можахте да помогнете на нито един човек. А днес идвате и се хвалите с дарбите, които аз съм ви дал. Твоята участ ще бъде заедно с лицемерите, плач и скърцане с зъби. Идете си от мен всички, които вършите беззаконие. Не ви познавам. Не искам да оставам тук, татко! Не те познавам, Сара. Не трябва да ме познаеш, защото аз не за теб. Не ме ли познаваш? Не ме ли познаваш? Защо връщаш лицето си от мен, Исусе? Защо не ме поглеждаш? Не ме оставяй! Не искам да остана тук! Боли ме, Исусе! Толкова съжалявам! Ти си била моя хвалителка в църквата, но със съжаление ти само пееше, но тъй не можа да ми се поклониш с дух и с истина. Дори не си повярвала, че мога да изцеля теб от тези болки, които имаше в коляното. Търсише пастори, а не моята ръка. Търсише и се наслаждаваше в презаконието на присмивателите. И той не можа да почувства щастието, за което бях умрял, за да ти дам. Твоята компания бяха лицемерци, нечестивци, присмиватели, подигравачи, хулители, клеветници, завистници. Но ти не си търсила братите и сестрите ти, Глася. Аз съм любов, но дойдох, за да въздам на всеки според делата му. Аз бях милостив до века, но днес идвам, за да въздам на всеки според неговото дело. Понеже ти не можа да пиеш от мен, ще пиеш от чашата на гнева. Иди си. В вечността, в пъкъла, плач и скърцане със зъби. Не ти оставяй, Боже, моля те! Исусе, ето прости ми, Боже. Значи жена ми, когато говореше за Тебе, Господи, аз не я послушах, татко мой. О, Господи, спаси ме, татко мой, се, Господи. О, Господи, не ме оставай, Боже мой. Остави ме. Ти винаги си цитирал моето слово, че жената трябва да се покорява на мъжа си. Но също казах да се предавате на своите жени, така както аз предадох себе си за своята църква. Но ти избра да бъдеш мъж. Ти избра алкохола. Ти избра света. Ти избра да бъдеш мъж според това, което казват човеците, а не Бог. И понеже ти отхвърляше винаги моята дъщеря, която аз помазах в твоя дом, така и ти не можа да познаеш моята любов чрез нея.
беше моя слуга и ти служише, за да се покаеш. Но ти избра чашата. Ти винаги хвърляше презрение срещу нея. Не си спрял да я нараняваш. И понеже нарани една от твоите служителки, ти си бръкнал зеницата на окото ми. Затова аз днес ти казвам, иди си от мен. Исусе, спаси ме! Не ви познавам. Спаси ме, Исусе! Какво направих аз? Мислех, че някъде ще ми бъде добре. Мислех, че някъде ще намеря утеха. Мислех, че някъде там в тъмнината ще намеря утеха. Господи, какво направих аз? Сега семейството ми, децата ми, аз. Какво ще правя аз сега? О, Господи, моля те да ни простиш. Повече никога да не правим такива неща. Моля те, Господи. Братя и сестри, бъдете благословени, никога не търсите това. Бъдете благословени. Исус възкресе. Тази сценка, направена е с цел, за да може и едно малко дете, което гледа тази сценка, да може наистина да осъзнае, че само ходенето ни на църква не ни ползува. Едно е да ходиш на църква, но друго е да ходиш с Христос. Чуйте, днес ние празнуваме възкресението на Исус Христос. Но как щеше Той да възкръсне, ако не беше умрял? Исус дойде в тази сценка и позна своите. Да, те бяха скучни, те си общуваха, те славяха Бога, те си споделяха Словото, молеха се един за друг, но докато другите имаха барче, клюки и други неща. Но чуйте, искам да попитам църквата, къде се открихте? Къде си ти? Бог дойде, но не можа да познае църквата си. И се питаше, какво става тук? Цяла вечер Бог не е спрял да ви говори още от самото начало, когато пастора проповядваше върху Римляни 6 глава, че явно е време Бог ни подбудва да се събудим. Да умрем за себе си. Да умрем за своето собствено аз. Чуйте, едната част от църквата искаше помощ. Исус дойде, не може да разбере, не можа да познае, защото църквата днес още ходи на баячки. И чуйте
най-важното – няма покаяние. Църквата има хора, където все още служат на себе си, за да имат богатство, за да имат спални. Оставяме всички домовете си, семейството си и всичко, което искаме, просто пари, къщи и слава, за да получим ръкопляскане от хората, да ни кажат: евала, постигна нещо, което няма лошо. Но чуйте, по такъв начин забравяме Исус. Толкова сме заети, като Марта, постоянно работа и нямаме време за Бог. Станахме само зимни християни, но не летни. Също така, много обичаме да говорим против пастора. Обичаме да говорим за дарения и десятъци. Чуйте, навсякъде искат парите ви. Когато отиваш да си взимаш хляба, ти си плащаш този хляб. Когато отиваш да си плащаш тока, пак го плащаш. Водата, която всеки Божий ден използваш, ти я плащаш. Но чуйте, никъде не го мрънкате това нещо. Никъде не го разпространявате. Вие казвате: трябва да се плаща. Но само ако дадеш десятък един път от църквата, тръгваш да го разпространяваш. И чуйте, Исус не позна тези хора. Искам да попитам ти, който говори за дарение десятъци: струва ли си заради това да останеш? И твоя Създател да отвърне лицето си от тебе? Струва ли си да търсиш по-известни пастори и да се съмняваш, че Бог не излява своите дарби над пасторите, които Бог е поставил във всяка една църква? Ние сме готови винаги да оставим църквите си, но да идем там, където по-известният пастор дойде. Понеже дойдох на гости, трябва да оставим нашата църква всеки Божи ден, където се храним чрез тази църква. Защо? Защото ние търсим личността, а ние трябва да съобразяваме, че личността е светия дух, който живее и в пастора, който Бог е поставил тук на това място. Просто тя не е повярвала, както сестра Вася даде един пример. Не е повярвала, че човека, при когото служи, че като се помоли за нея, тя няма да бъде изцелена. Тя се съмни и тъй не можа да получи своето изцеление. Какво да кажем за непрошката? Когато говориш срещу братите и сестрите, когато не можеш да простиш, ето какво става. Започва клюката, започва горчивия корен и ето къде те тласка това. Исус да ти каже: не те познавам. Докато тези хора отясно ми, те избраха, както Асен с жена си дадоха пример, те избраха да си простят. Албена беше смирена жена. Другите си общуваха и казаха противоположни неща, които неразумните казаха. Чуйте, Исус възкресе, но много скоро Исус идва за своята църква. Казах: Исус идва! Дойди, Господи! Трябва да кажем църквата. Готови ли сме да кажем: дойди, Господи? Исус идва! Така че наистина, нека Исус от този празник нататък наистина да възкресе в сърцата ви със същата сила и мощ, която премести камъка, със същата сила и мощ, която излиза на ринга срещу смъртта и каза: къде е жилото ти? Той победи. И днес искам църквата да разпознае, ако вие се намирате някъде тук, това също се отнася и за нас, хората, които играхме сцена. Ако някъде разпознаваме себе си, нека застанем срещу тези неща и да вземем Неговата сила, не то нашата. Така че бъдете благословени и нека Бог да възкръсне в сърцето.